Здравейте, приятели! Днеска е 16 юли и записвам първото си клипче. Добре, приятели, сега майка ми каза да изляза и да следя пиянина. Пиянина е един човек, който и пие бира, и ракия, и запали пожар зад нашите блокове. Това беше много зле. Щях да му стружа главицата. Но добре, че беше батко Николай. Той, жена му беше навънка, видяла, извикала батко Николай. Батко Николай излезе с две туби вода и хвърли още 2 туби. И те нататъка. Добре, че беше батко Николай. После пожарна, мина няколко минути, после пожарна дойде, прескаха до кофите, сигурно до кофите имало също нещо, сигурно са запалили, и отиде единия пожарникар да види какво има, дали има още, дали още пали, още дали гори и т.н. Да знаете, приятели, аз вече на 18 юли заминавам на екскурзия в Дебелец. Добре, приятели, ще се видим след малко. Чао!